Здравейте всички, които ме гледате, аз съм F0X. Днес играм на ето тази игра. В момента аз не игра, само да знаете. Так му започнах и ме убиха някакво, не знам, просто ужас. Ай, поснимал е. Какво? Мислих, че ме пусна вече. Да, хора, той стече времето, пък мен още не му беше пуснал. Чакайте аз да се прикрия малко, докато си купя ново оръжие. Да и нещо. Това е хубаво оръжие. Тичай! Опа! Взехте! Ко? Давай надолу. То от моя ли беше, бе? Те се убива. И малко е тъп, че няма някаква карта или нещо такова. Аз го целих главата. Добре, пак сме на покрива. На покрива е много яко е тук. О! Това оръжие има много патрони. Мисля. Бум. Взех ви. Аз съм ей тук. О! Бягам. Някой с помпа ме отстреля. Чакай аз да се движа с моите партньори. Че да ми е по-лесно. Добре, продължаваме. Още не съм умирал съм сам веднъж. Ма то беше, не знам как. Аз скочила мой. То спомням си, че някой другите. Нещо пак случи. Нещо, не съм. Влизай. О. Не! Не мога го убия. Не пак печелим. Ние сме на осения. Копра. Завивам. Те ги избиха, аз вътре отидох. Ай, моя. Yes! 10 кила. Са 11 кила, хора. Тичай.
Печелим. Май. Фанили сме. Супер, че ме е спалнало на горния етаж. Абе, не! Ой! Не! Що е? То безсмъртен ли е? Ой, какво? Двама останаха. Печелим. И никой не ни е убил, а не един е мъртъв в нашите. Беше. Ама ние сме повече, супер. Добре, хора, играя. О, имал съм 10 000. Мога да скупя едно скъпарско оръжие, което струва 10 000, ама не знам, ако умна. То ще ми се махне, 10 000 ще ми отидат на вятър, така че не е добра идея. Пък и не е кой знае колко силно. Един мой приятел го купи веднъж. Зад мен имаше един. Мъртъв съм. По-добре да избягам. Уин! Печелим! Търсим последния, хора. Вече го намериха и печелим. Надупчих тавана. Аз съм 29 кило. Бум, 30 кила. Пак ли печелим? То много бързо стана, ние ги изтръпахме. Те са хиперславите, аз го бях от техния отбор, ще да ги съживя направо. Не го убих аз. Yes. 3 са. Пак един от нашите е умрял. Ужас. И пък не пише 6, защото аз съм единия, ама не съм умрял да ми... Някой. 5 играят в момента и с мене са 6. Чакай, сега ще видя в началото, сега като спечелим и... Печелим. Дали сме 6? Ако не сме 6... 6 сме. Значи някой умира. Това е странно. Ето, пак умря един. Не трябва да се да презреш. 2 кила! Уу, 40 кила и печелим отново. Това е прекалено лесно. Писта май е твърде лесно. Малко ганто е, че трябва всички да умрат, за да може да ме пусне, ако умра аз. За да може да ме разпалне. Умрях. Не. Не бе, то се го ама. Пак печелим. Хора, аз съм 15 000, без да гледам никакви клипчета или някакво такова. Пък това е максимума на играта, май. И това е супер якото. Печелим отново. Ето, май не мога да изкарам повече пари. Добре. Дайте да си купя нещо по-тъй. Това е 10 000. Не знам дали струва. Ще го купя. Мале, всяко умра, като съм с това оръжие, просто ужас. Защото имам... Се изхарчих 10 000.
Ох, не знам къде са. Продължаваме. Да го видя как цели. Уха, това